Здравейте, играчи! Отваряме в нетипичното място в колата, защото нямаме търпение да си отваряме наградите. Аз всяка седмица играя в Champions, но по 15 мача. 15 мача и се боря да влеза в Gold 3, понеже имам един приятел, който играе от моят профил. Той прави 15, понякога се увлича, прави 20 мача и не прави никога повече от 3 победи. Ама никога! И аз после зор, победа след победа, победа след победа, победа след победа и... За да биеме. Айде отваряме. 30 000 прибираме. Да видим двата плеер пика. Почваме първо от втория. Какво ще се падне в него? Андре Силва 8-4. Андре Силва 8-4. Ето и тука да го покажем. Не е зле. Става. Но как ще го вържеме, не знам. Резервичка. Втория пакет пак Андре Силва. Стига, човек, като даваш 8-4, дай ги два различни. Защо пак Андре Силва? Кой да взема са? Не бати смотаняците. Взимаме тоя 7-8. Ханданович 8-8. Марес. Той е трейдабъл пакет при всички положения и тук изкарахме некои лев. Ханданович. Бързо го пускаме. Ханданович. Не е тоя Ханданович. Искаше ми се да е тоя Ханданович. 44 000. Боже господи, ние добре изкарахме. Ама аз никога не обичам да давам по-ефтино, затова пускам на 45 000. Марес е играч, който може и да го ползваме по принцип. Там имаме нужда. Риад Марес 19 000 струва и Риад Марес отива директно в клуба. Не са лоши до тук наградите. Горецка, той е много хубав пакет между другото, приятели. Не знам дали виждате. 12 000 Горецка струва, Горецка ще го продадеме, но както казахме, вие ги продаваме с 1000 отгоре. Ние само от този пакет изкарахме, ние 100 000 вече ги изкарахме и имаме Андре Силва, който Раджа Найнголан, колко струва той, може и да струва 5000, 3700. Добре. Значи гледате клипа, щом сме изкарали нещо, значи клипа го гледате. Бен Чилуел, той има ефтин. Но колко па да е ефтин? 1000. 1000. Нищо не е. Тук вече тия ги пускаме така. Кой иска да ги взима? Кой не иска да не ги взима? Първия пакет беше удар. Първия пакет беше изключителен удар. Много добър пакет. А имаме още, мега пак отварям. Адриан, той е пълен смотаняк. Диего Годин човек. И то струва пари, бе. Ей, дава, бе. Дава, кога дава, дава. Еми то ония приятел, като се сме силвари. Иначе сега сме на ура пред. Голд сме. Ама ония приятел, като завършва силвара, топа нищо не дава силвара. Той като ми направи 16 загуби и аз после как да играя. 14 матча имам, направим 12-13 победи. Абе, направо не имам думи. Боби, ако гледаш клипа, стегни се, защото ще ти щупим и двата крака. Тук имаме и информ. Абе, въобще, ние изкарахме маса пари, бе, човек. 13 500, чакай, че тук някакви газове, някакви неща се отварят. Диего Лудин, 13 500. Защо постоянно ми рефрешва това, бе? Аз искам само да видим кой колко струва, бе. Диего Годин 13 500, ние го пускаме за 14, ние изкарахме много пари, каме. И един Риад Марес имаме използван. Адриан не ни трябва. Това е малко смотан врата. А имаме още пакети да отваряме. Та позиция струваше ли пари? 1000, 900, 1000, е? Информа струва 11 750. 11 500. 11 750. Пускаме го за продаване. Много добре, бе. Ай следващия мега пак. Пак ли ще е удар? Тоя път не е удар. Не може всеки път. Не може всеки път. Изкарахме една турба пари. Стига толкова. А имаме и от Division Rivals да взимаме пакети. То вече се чува там дали да не вземе парите. Там никога нищо не дава, ама... Ще вземе пакетите за вас да отвориме, да видите, да гледате, да се радвате. Като малки деца. Както и аз се радвам в момента, че изкарахме над 100 000 вече.
Аз наистина игра всяка уикенд лига. Всяка уикенд лига игра. Но не ви ги снимам. Меме е срам как да ви пусна аз стрим, като почвам от 10 загуби, бе, хора. Да ви пускам ли стримове? Искате ли стримове? А аз почвам от 10 загуби от моя приятел. Ние играем от един профил, понеже той няма PlayStation Plus. И постига загуба след загуба. Взимаме трейдъл пакет. Айде, тук не вярвам нещо да се падне. То не може на всекъде да се падне. Отварям. Лукас Васкиес. Воланд. Не знам въобще дали струват нещо. И аз ви казах, не може цял живот да се падат неща. Нищо не струва. Воланд. Пак ме изсвърля. Пускаме ги директно да ги взима. Кой за колко иска да надава там? Ние вече изкарахме пари. Изкарахме от Канданович. Имаме Марес, може да го ползваме. Дали ще го продаваме, дали ще го ползваме. Сета. Имаме пари, бе. Имаме, бе. Добре сме тази седмица, не като преди. Имали сме много по-лоши моменти. Знаете. И айде последния рер гол от пак. Хайде! Заха, Вилфред Заха. Сега пак ще ми свърли. Сигурно, чай да видим колко струваше Заха. Но другото, Заха май беше ефти. Имаше момент, в който го ползвах по крилото. Не знам дали сега мога да го ползвам. 4700 струва. А по крилото си имам футболист. Кой ми беше по крилото? Аз забрих кой ми беше по крилото. Снимам ви на работа, приятели, в колата. Много романтично. Колко е романтично тук, нали? Да снимам. Лявото ми крило е Дембеле. И си ми харесва. Харесва си ми. Затова Вилфред Заха май ще си ходи. Диего Годин веднага е купен. Веднага го взеха. Като топъл хляб го взеха Диего Годин. Ще изкараме кинти. Кой да вземе? Сега ще ми дадете съвет. Сега ще ми покажа. Сега искам да ми дадете един съвет. Приятелски, добър съвет. Кой да вземе? Защото ще изкараме 100 няколко хиляди. И аз мисля да вземе Погба. Аз си мисля да вземе Погба. Рашфорд, ако го вземе, трябва да разваляме цялата система. Много ми се иска, между другото, да вземе Ван Дайк. Но за Ван Дайк, дали толкова сме изкарали, не знам. В момента имаме 56 000. И имаме 110, 120. Няма да имаме. Може би до 150 000 да качиме. Повече нямаме. Нямаме за Ван Дайк. Гомес не знам колко струва. Може да направим някаква ротация, да махнем тук Уолкър, да махнем и Гомес, да вземем Ван Дайк и отясно да вземем някой по-слаб от висшата лига. Например, да вземем Семед. Кво па толкова? Кво па толкова ще се случи? Ето го отбора, виждате го. Ако имате някакви идеи, предложения, пишете ги в коментарите. И това беше от мене. Радвам се, че ме гледате, въпреки така неудобната обстановка в колата. Не от екрана вкъщи, но не имам търпение. Как да чакам? Сега е 10:25. Как да чакам аз до вечера да отворя награди? Няма как. Ай, са добри наградите. В този път са добри. В този път са добри, за разлика от други. Само червените картички можеш и по-добре. Ама това е. Нищо. Нека благодариме на EA Sports този път, че изкарахме 100 и няколко хиляди и ще имаме пара, може би за Ван Дайк, не съм сигурен, но може и да имаме, защото и Марес може да продадеме, за да събереме пари за Ван Дайк. Ван Дайк отзад, дори той е мой слаб приятел, който ама нищо не може да играе в защита, дори той с Ван Дайк и Варан Бате, те са ми играят. Те са ми играят, Бобка. Те са ми играят. 20 мача правиш, 3 победи пеш. Стига са. В нападение вкарва 6 гола, допуска 8. Не се играе така. Аз играя матча, почвам и матча, 65% владение на топката, не му давам топката и ги бия с 1 на 0, с 2 на 0. Има някога по-добри, ама и те ме бият с по 2 на 1. Аз много бавя играта, много бавно играя, много се мотам. Фуд Чемпионс е различен, не е като Division Rivals, давай само атака.
Ще се научи и той, ама до тогава мога ми скъсал нервите. Айде, приятели, това беше от мене. До нови срещи, приятно ми беше. Дайте лайк, абонирайте се и цъкайте камбанката. Баща ми звъни. Явно е нещо за работа. Досадник. Чао!